Остава готини пичове и днеска имам абсолютно реален шанс да взема Кристиано Роналдо. Това не ми се е случило от сорта на FIFA 15, затова не смятам да пропусна тази възможност. Знаете или не сте разбрали или сте разбрали, днеска отново ще бетваме в UTCoinBets.com. Малко ми е замряло, това защото е много късно, при нощта и принципа трябва да лягам, но трябва да направя този клип, няма как иначе. Няма да за Бога Роналдото и няма да имам готина поредица, която възнамерявам да направя срещу вас. Да. А преди да започнем, хората, може да отидете от FullZoneBG да си купите нещо от Smoke & Choco за 10% отстъпка, не работи за PlayStation и да. От нещо е тук свичърчето Choco, което е много сладко и много готино и всичките рати, които мога да намерите в sandyhabit.com, кои естествено ви кефат и искате. То днеска отново ще отваряме пакове и тоя път ще видим какъв ние късмета мога да изкараме наистина нещо по-голямо. Има Хелуин пакове. Купа 5 от 50. Имаме Ла Лига пак. Също някакъв шанс за Кристиано тук. Да кажем 6 от... Айде Хелуин ще ги пробваме. 3 от те. А, един гаранция има Хелуин тук. Добре. Айде да видим какво имаме гаранцията. Отваряме първи пак от 50к. И ще подарим ли тук нещо? Ще избим ли парите изобщо от тези пакове или не? Андрес Иньеста? Не. 4-4. Близо. Добре, добре. Близо. Хакнем някакъв добър. Дай му. Втори пак Крамарич. 84. Пак, абе де, те са толкова, те са въртат около 40-50к. Но реално шанса да удариш нещо над това и да си ги избиеш е някаква сорта на 3-4%. Но го има. Е, пуският мога за 86. О, 9... What? Дели Али, 95. Добре. Те си ги избихме. Густо. 3-4 поредни дели, али това ми се спаднат, няма да откажа. Вертонген не помага, освен ако няма нищо друго в пака. И Карди е много добър, много харесвам аз, но за съжаление не струва толкова, колкото ми се иска. Ла Лига пак, я да видим тоя оранжев готин пак. Ще има ли рери защо вътре? Малко ме съмнявам, все пак да видим. Дани Карвахал, който е 11к. Е като за пак от 25к, това е добре. Още един, тук на какво се надяваш, човек, на Гризман, ти вече го удари. Сайта ли ще го пакнеш пак? Примерно, то пак го избихме, абсолютно да. И пак Ла Лига, и пак Ла Лига. Драги зрители, имам, подготвил съм ви въпрос за видеото, не дейте забравяйте. Марко Асенсио, и си мислете, че то път пак ще ви се размине без въпрос. Не. Сега ще ви кажа еса. Само да им тея Ла Лига пакове, че нещо ме изкушава да им. Освен Асенсио, нещо над него може ли. Умтити, не е лошо попадение. Та, днескашният въпрос на видеото е Android или iOS и ако да, съответно защо Android и защо iOS. Давайте. Аз си отварям и се правя, че не ва чувам и не ва виждам, което е горе-долу реално така. Ла Лига пак да видим нещо ме изненадаш ли и пак Дани Карвахал. 8к. Той много е паднал тоя Карвахал, бе. Един пак от 50к и ще си запазя за Дрифти Хелуин пака за накрая. Да видим. Бонучи, който е около 20к. 51. Добре, да кажеш, че нищо се тая. И още един Ла Лига пак. Дай. Добре, един Модрич ще е добре. По принцип. И пак Марко Асенсио. Явно Асенсио. 3 Хелуин пака. Гаранция Хелуин, мога да е тоя Юзил, който е около сорта на 200к. Примерно. Юзилка, ти ли си? Ти ли си? Бартра? Нямам идея на какви цени си те. 41к. 27. И Информа 12. Да кажем, но не е Юзил. Не е това, което ни трябва. Или може би Франк Рибери. Да видим. Не случайно на корицата Рибери. Това е Питър Крауч. 36 пей за Питър Крауч не помага. Да видим последния пак. Да видим последния Хелуин пак. Деолуфел. То трябва да е скъп. 41к. Защо е само толкова малко, бе? Добре, искам да направя малко рулетка, хора. Направим една рулетчица, защото имам някакво усещане аз. Така, сега се пада червено, така. Дай да играем 15 000 на черно. 15 000 на черно. Дай му, рискува, па може и зеленото да удари. Абсолютно нищо не се знае тук. Те рулетки, дай черното. Спри!
Ако ще игра, предавам 40 000 на червено. Това е баяр човек. Ай, 40 000, да си върна ние 15 000. Моля ти се. Yes, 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 плюс 70k. О, добре ле. Ами това е, побетвахме си хора, идвайте и вие тук да бетвате, да отваряте, както видяхте, Хелуин пакове не бяха толкова лоши. Имаме и от 100k, имаме и всякакви разнообразни пака, които на вас ви допадат, така че бих се радвал, ако посетите сайта, защото благодаря на тях, най-вероятно в следващия, не в следващия, последващия или по-последващия клип, вие ще видите Кристиано Роналдо. Това, което само да ви кажа, искрено се надявам, нотация трябва да кача клипа и вие да го видите, така че да, надявам се 100 клипа да ви харесва, ако е така може да един голям и масивен лайк, тук може да се абонирате, тук може да гледате приното видео, тук може да се купите артикули от Sunday Habit, аз бях Чоко Параки, както винаги, до следващото видео. I'm gonna go to the bathroom.